Страната ни не е достатъчно подготвена да отговори на такъв масов тероризъм, на какъвто сме свидетели напоследък в Европа. Това каза в интервю за Movie TV професор доктор Красимир Методиев, почетен консул на Израел във Варна и референт по биотероризъм в научния отдел на НАТО. През летния семестър на тази учебна година Медицински университет Варна ще започне едноседмично обучение на стажант-лекарите от факултета по медицина, като в обучителния модул ще бъдат включени организацията и действията след терористичен акт, както и биотероризмът, който може да бъде по-опасен дори от конвенционалния тероризъм. Професор Методиев, доколко подготвени сме тук в България за терористични атаки, подобни на тези в Париж и в други части на света, разбира се? Ако трябва да съм честен, ние трябва в тия ситуации да сме съвсем откровени, защото в крайна сметка българите чакат или надежда и оптимизъм, или обратното тревога. Трябва да ви кажа, че не сме подготвени. Не сме категорично подготвени и това, което се случи в Бургас преди 3 години, скоро ще станат, изглежда, не ни беше достатъчен урок. Ето сега в Европа настъпват още по-тежки проблеми с тероризъм и тия проблеми задълбочават истината относно подготовката или неподготовката на една или друга държава да посрещне такива предизвикателства. Конкретно в България ни, както казах току-що, не сме подготвени. Действително ситуацията доста се промени след Бургас. Направиха се доста подобрения на националната сигурност, на службите по национална сигурност, на средствата за контрол и за проследяване на подобни личности, които биха се стремели да правят тероризъм или терористични актове, но въпреки това и ние сме все още недостатъчно подготвени. И поначало тероризма е нещо, за което никой не е подготвен. Да си говорим честно, ето една Франция, например, далеч по-модерна по отношение на инфраструктурата и на технологията държава от нас. Виждате ми, че и там стават нещата. Вече тая година два пъти се повтарят. Темата за реакция по тероризъм бе основна и по време на втория семинар по антитероризъм, който се проведе през лятото във Варна. Медицинския университет Варна прави тия уникални форуми за България заедно и съвместно с няколко от израелските болници, Израелския институт по контратероризъм, посолството на Израел в България, както и представители на натовски държави, особено на последния въркшоп присъстваха представители на натовски държави, специалисти по контратероризъм. Преди това присъства директора на специализиран институт по контратероризъм от Израел. Цял екип от израелски специалисти, които са подготвени по тематиката. И благодарение инициативата на нашия ректор и на всичките тези институции, които споменах, ние имаме и вече сме в подготовка да въведем задължително обучение едноседмично на първо на стажант-лекарите, които са в годината преди дипломирането си по антитероризъм, с цел да дадем като ноу-хау, да дадем като знание и опит подготовка, координация и взаимодействие между различните институции. Защото при терористични действия, както виждаме сега и по телевизиите от това, което стана във Франция, което и на други места в Европа преди това ставаше и което неминуемо ще става и занапред, виждаме, че там не само полицията и специалните служби са участници в действията срещу тероризма. Веднага излиза на първо място това, което касае нас, медиците. Болниците трябва да бъдат абсолютно координирани, организирани и подготвени за отговор срещу терористичен акт. Точно тук е нашата цел. И аз благодаря много на ръководството на Медицинския университет, не само като професор в този университет, ами и като представител на посолството на Израел, защото знаете, че съм почетен консул на Израел и съм съорганизатор на тия форуми. Благодаря много на ръководството на университета и лично на ректора за това, че той пое тая инициатива и иска да въведем обучение на нашите студенти, които да излизат от тук с едно ниво подготовка. Защото категорично отново заявявам, че ние въобще не сме подготвени да отговорим на такъв масов тероризъм, какъвто сме свидетели напоследък. След нова година ние започваме първо с стажант-лекарите, като в модула на обучение предстои да се включат конвенциалния тероризъм, начините за конвенциален тероризъм, начините на организация и действия след терористичен акт, т.е. това, което ние разисквахме по време на въркшопите напоследък,
Една част ще бъде, разбира се, и биотероризъм, защото биотероризма е нещо, което е още по-опасно от конвенционалния тероризъм, за което може би ще говорим по-нататък. И всъщност ние искаме да дадем на нашите студенти, излизайки от Медицинския университет Варна, едно ниво знания и подготовка на това какво те биха могли да вършат координирано заедно с останалите институции, които биха били ангажирани в преодоляване последиците на един терористичен акт. Тук естествено е голяма роля ще играят и тия мои колеги, с които ние обезпечихме организацията на въркшопите, както казах вече естествено с под ръководството на ректора, това е професор Радев, който е декан на факултета по медицина, професор Костадинова, която е заместник ректор, професор Платиканов, който е директор на департамента по анестезиология и реанимация и още няколко други колеги, които, с които ни съвместно подготвяме този продукт, наречен антитероризъм, знание, опит, координация, организация. Първоначално обучителният модул ще обхване обучението на студентите последен курс медицина, предстои той да бъде въведен и като част от обучението и на студентите от другите специалности в Медицинския университет Варна.